Здравейте на всички, които гледат това видео. Ние сега трябва да отивам на Даскало. Извините, само секунда. И в това Даскало няма просто какво да се прави. Учителя, той не може да не се връща. Той е един учител, някакъв селянин там ни преподава. Затова ли майка ми и баща ми плащат пари? Па те отидоха и на море без мене. Не стига, че отидоха на море без мене, а па са оставили някакъв селянин там да ми преподава. Това на какво прилича? Айде, кажете ми. Добре, аз ще трябва да отивам към училището, че ония там ще се мръщи пак. И сега кой знае какъв тъп въпрос ще ми зададе. Така че, айде да отиваме към Даскалото. Той е Даскалото, и то пък е едно Даскало. И аз се чуда. Ама, иначе какво да се прави? Ама и без това трябва да се ходи. Тук има какви ли не същества. Да, я видим сега в това Даскало какво става. И да мога да има някой, да не съм пак само аз на поправителен. И добре, че поправителният свърши, сега ще изкарам тази година. Стая номер 1, да, аз тук бях. Добър ден, учителю, да ви питам, закъснял ли съм? Не си закъснял. Моля, седни. Учителю, ама аз няма до кой да седна. И братине, ти без това си най-ужасният ученик, така че това ще направя с тебе. Това ще стане с тебе. Така, добре. Ангеле, сядай. Добре. Ангеле, понеже ти дойде най-късно, я ми кажи, колко са звездите в небето? Не знам. На колко си години? Не знам. Какво прави баща ти? Не знам. Какво прави карата? Не знам. Ученици, днес няма да учим нищо. И сега денят свърши. Аз бях тук, за да ви кажа. За да ви кажа нещо, но то ще бъде утре. Освобождавам ви този ден. Супер! Без това трябва да звънна телефона. И без това трябва да звънна по телефона. И само ако отида вкъщи. Чакай, я звънна на майка си. Ало, мамо, да, кажи. Ще питам колко са звездите в небето. 1 милион. Колко съм години? На 10. Какво прави баща ми? Чете вестник и пие бира. Какво прави кравата? Пасе суха трева. Ти в училище ли си? Не. Какво? Защо? Защото учителя ни освободи. Чао. Та-да-да-дан. Ало? Ангеле, учителя ти е. Я се върни в час, защото се оказа, че трябва да довършим. Не било така. Добре, айде сайдем. Как само е това се казва гадна измама, бе. Това скапано училище вече докушам ли?
Сега видиме по учителя за какво ни викна пак. Да чуеме каква простотия ще каже пак. Чакай сега влезам в тъпото таскало. Да, учителю, закъснях ли? Малко беше преди другите, но не си закъснял, айде. Сядай. Ангеле, надявам се да си научил урока, понеже ти пак дойде най-последния, ми кажи сега колко са звездите в небето. Ами, 10. На колко си години? На 1 милион. Какво прави карата? Чете вестники, пие бира. Какво прави баща ти? Пасе суха трева. Ангеле, бе! Получаваш двойка! И марш навън! Двойка ли, бе?